Добър ден, удобно ли е? Обаждам се от дигитална агенция Forest Green SMMA агенция. Свързвам се с вас, понеже ви видях в социалните мрежи и искам да ви предложа MMA, SMMA контент за вашия контент, видеообработка, за да пораснете онлайн, кикбокс и джуджицу на вашето съдържание и така вие ще пораснете. Аз между другото съм изгледал абсолютно всички видеа на Иман Гаджи и със сигурност мога да ви помогна да пораснете, като използваме MMA и SMMA контент в вашите социални мрежи и обработка на вашите къси кратки видеа. Пак ме отрязаха, човек. Студени обаждания. Най-добрият outreach метод за дигиталните агенции в момента. Нека първо да си поговорим къде повечето хора бъркат в тези студени обаждания. Както видяхте по-рано на клипа, така звучат 90% от хората, които правят cold calling на бизнеси в България. Като не ме разбирайте погрешно, не им се подигравам. Всеки започва от някъде, но това е реалността. Точно и за това реших да направя този клип, за да ви обясня защо не е окей да копирате гурутата, които гледате онлайн. Нека да започнем първо с това къде повечето хора бъркат в студените си обаждания. Повечето хора бъркат още в началото. Изгледали са някое видео в YouTube на някое гуру и са си казали: айде, аз вече ставам предприемач, ще развивам дигитална агенция. Особено в България напоследък доста нашумя да сте предприемачи и да изкарвате пари онлайн, да имате дигитални агенции, в което няма нищо лошо, но повечето хора правят следното нещо. Гледат клип в YouTube, специфично за cold calling и за outreach методи, копират тяхното гуру, ама копират всичко дума по дума. Както той го казва, така и те го казват. Толкова са наизустили скрипта, който са видяли от гуруто онлайн, че направо си го превеждат и го използват на пазарите в България. И се чудят защо студените им обаждания не работят. Правят го буквално 2 дни и си казват: това SMMA не работи. Ами няма как да проработи, пич. Буквално ти си копирал дума по дума това, което казват гурото, което си гледал. Ай, не си постоянен. Ако искаш да развиеш успешна дигитална агенция, трябва да свикнеш да получаваш повече нета, отколкото да. Между другото, който иска да стартира своя собствена дигитална агенция, може да се свържи с мен в Instagram и с удоволствие ще отговоря на всичките му въпроси и ще гледам да съм полезен. Как всъщност нашите студени обаждания да бъдат успешни? Като за начало спрете да копирате вашите гурута и се водете по вашата тоналност. Защото вие, копирайки тези гурута, вие звучите като роботи. Защото те говорят с една тоналност, използват думи, които вие не използвате, и трето, те са много добри селъри. Така че дори при тях да работи даденият скрипт, при вас няма да проработи, защото вие не сте този човек. Вие не говорите като него, вие нямате неговата тоналност. Няма как вашите студени обаждания да бъдат успешни, когато вие сте копирали всичко дума по дума от някой друг. Но за да бъдете успешни, трябва да направите ваш скрипт с вашата тоналност и с думи, които вие използвате. Имайте на предвид, че в началото много от бизнесите ще ви казват не, защото вие просто нямате скила да правите студени обаждания като хората. Но това не трябва да ви отчаива, трябва да продължавате, за да може да ставате по-добри и по-добри и евентуално да започнете да записвате срещи с тези бизнеси. Важно е да отбележа, че доста голям процент от хората всъщност ги е страх да си вземат телефона и да започнат да звънят на бизнеси. Буквално няма от какво да ви е страх. Вие се опитвате да развиете вашата дигитална агенция, а това е един от най-добрите outreach методи и най-добрият начин да си запазите среща с собственика на дадения бизнес. Така че колкото по-бързо предприемете действие и си вдигнете телефона и започнете да звъните, толкова по-успешни ще бъдете. Представете си само, ако вие започнете да звъните още от днес и го правите в продължение на 3 месеца, колко много ще скалирате вашата дигитална агенция. Не знам за вас, но на мен ми се струва почти невъзможно някой да не може да запише и един клиент, ако започне да звъни всеки ден на бизнеси в продължение на 3 месеца. Просто за мен е невъзможно да не запише поне един клиент. Всъщност, целта ни с тези студени обаждания е да вкараме собственика на бизнеса в среща. Независимо дали тази среща ще бъде в Zoom, дали ще бъде в Google Meet, дали ще бъде на място, нашата цел е да си уредим среща с този собственик и евентуално да му продадем нашата услуга. Независимо дали предлагате Content Creation, Social Media Management или платени реклами. Вашата единствена цел трябва да бъде да го вкарате в митинг. Като този митинг се старайте да бъде около 45 минути до 1 час, в зависимост колко стойност ще дадете на него, и наистина се старайте да давате колкото се може повече стойност на тези митинги, за да може все пак да затворите този клиент. Когато правите студените си обаждания, гледайте винаги да разговаряте с собственика на бизнеса. Доста пъти, когато започнете да се свързвате с тези бизнеси, вие ще попадате на гейткипъри. Гейткипърите са вашия най-голям враг, така да кажем, в SMMA средите, защото те са хората, които няма да ви допуснат до собственика на бизнеса. Много важно е да отбележа да не ядосвате този гейткипър, защото, както казах, той е най-големия ви враг и ако го ядосвате, просто няма как да достигнете
достигнете до собственика, освен ако не отидете на място и не разговаряте с него очи в очи. Така че имайте го и това на ум. Когато започнете вашите студени обаждания в началото, се фокусирайте върху по-малки бизнеси и в ниши, в които собственика на бизнеса е по-склонен да ви вдигне. Наистина практикувайте вашата тоналност, практикувайте как говорите по телефона и се опитайте да не звучите много селзи по телефона. Какво значи това? Да не звучите като човек, който се опитва да продава нещо на този разговор. Опитвате се да дадете стойност, да кажете къде бизнеса има проблем и си уреждате среща с него. Така че, както при всяко нещо, първият клиент е най-труден. Но след като този първи клиент влезне през вратата, следващите ще дойдат много по-лесно. Така че трябва да бъдете консистентни и да натискате наистина много. SMMA-ът е страхотен бизнес модел, в който не се изисква да инвестирате супер много пари, когато стартирате. То дори не се изисква никакви пари в началото. Изисква се просто да сте постоянни с вашия outreach и, както казах, да сте консистентни всеки ден. Много важно е да запомните също, че няма по-добър outreach метод от другия. Ако вие сте се фокусирали повече над вашите студени обаждания или вашите имейли, те ще бъдат една идея по-ефективни. Да кажем, ако сте специализирали в студения имейл, то ще бъде една идея по-ефективен от другите outreach методи, но това не значи, че е по-добър от студените обаждания или студените DM. Така че още едно много важно нещо тук. Фокусирайте се винаги на мултиплатформна стратегия. Това значи да аутричвате дадения бизнес в абсолютно всички платформи и да го фоллоу-апвате, ако не ви е отговорил. Също като бонус ще ви дам още един много добър метод как да разчупите леда с потенциалните ви клиенти. То е когато отидете на място. Да кажем, примерно, били сте в някой ресторант, харесало ви е там, ами следващия път може да отидете на място, да се опитате да разговаряте с собственика, да му обясните какво предлагате, как може да му помогнете да има повече клиенти в неговия ресторант и да го затворите като клиент или да му предложите безплатна работа в период от 2 седмици. Не забравяйте, че когато стартирате, за вас много по-важно е да вземете кейс стъди от този клиент, за да може да го използвате това кейс стъди за другите ви клиенти за напред. Така че да, мисля, че това е всичко като цяло. Напишете отдолу в коментарите, ако искате аз да ви направя клип как правя студени обаждания на бизнеси и ако искате да стартирате и да скалирате ваша собствена дигитална агенция, може да се свържете с мен в Instagram и с удоволствие ще отговоря на всичките ви въпроси и ще гледам да съм максимално полезен. Не забравяйте да се абонирате за канала, харесайте видеото, споделете го с приятели. Всяка седмица качвам SMMA контент, който е супер полезен, така че надявам се този клип да ви е харесал и ще се видим в следващия.